Добре? Айде. Айде, оп. Те са по 10 минути видеотата. Затова спря предишния път. Знаеш какво ще направи се? Зори! Виж, да мога да си снимаш гръб малко как пази. Сега, кое е по-интересно? Фотоапарата го видя! Леле! Юпла! Малка зоричка! Виж косата на мамата. Мига. Кажи бе, тати бе! Трябва да го хапе ли? Да. След така. Надолу. Ке. Поне големо говорене му ударихме, тати, а? Мамо, колко си сладка. Опля. И какво да ти ще падаме? Държа. Ай, тати, сега от тук ще направим така, виж. Ето тук, гледай. Ай, давай. Стъпвай. Ето отгоре. Виж ли? А? Виж ли е право? Да. Ай, тати. Дай не горе. Да, айде. Браво, бе, помагай си с кръчетата, бе. Браво на нея. Браво, катери се. Браво. Ай, давай. Опля. Жаба рана, стамушици хвана. Умори ли си, тати? Добре. Жаба рана, стамушици хвана. Бързо на брега ги трупа. Готви вкусна супа. Бързо на брега ги струпа. Готви вкусна супа. Викна после всички. Пьопави лъжички. Яще, рожби мили. Храната дава сили. Може би стана време за ядене? Да. Да. И то се обажда.
Горе, тати. Айде, гуси. Айде, мама. Айде, мама. Айде. Да. Да ти сложим ли на панталончетата си пък, а?